Телевизията Евронюс България. Това са минутите за икономика. Почти $100,000 и нов рекорд за цената на биткоин. На какво се дължи това? На изборите в Съединените щати, на някой друг фундамент или на така вече отминалия биткоин халвинг? Отговорите на всички тези въпроси зад бича пазар на криптовалутите ще потърсим от Бисер Варчев, който включваме директно. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Вече очертахме добрата новина за инвестиралите в крипто и за хората, които имат експозиция към биткоин. Над $97,000 към момента, в който правим този разговор. Може би трябва да направим една добра разбивка, един фундаментален анализ на какво дължим тези ценови движения. Позволете ми да започна нашият разговор хронологично, но отзад напред. На първо място, може ли да говорим за така наречения Тръмп трейд при сегашния бич пазар на крипто? Абсолютно, да. Много правилно уточни, че към момента на този разговор е 97,000, тъй като след утре или в други ден, може би вече ще видим 100 и ще сме над 100,000 цена за биткоин, така че това беше много точно вмятане. Да, мисля, че на повечето хора общо взето им е известно за какво става въпрос. Целият този див ентусиазъм, който обзе целия свят, се дължи естествено на избирането на следващия президент в Щатите, Тръмп, който в цялата си предизборна програма тръбеше и обещаваше и се кълнеше, ще видиме, че ще бъде криптозакрилник и криптофен и криптопрокървач на закони и така нататък, което на практика даде крила на всички до този момент купили крипто и до всички, които са огромни фенове и почитатели на блокчейн технологиите, на криптото и така нататък. В интерес на истината вече доста нови млади милионери се появиха. На този етап обаче трябва да имаме предвид, тъй като това има пояснение, че те може да не останат такива. Но това е тема на друг въпрос. Но най-вече, наистина, на практика е това, че Тръмп, който обещава хиляди неща. Сега в интерес на истината, ако трябва да бъда откровен, аз не мисля, че той ще спази всичките си обещания. Ако той спази поне половината от тях, като създаване на резервен фонд в крипто, като алтернатива на сегашния многогодишен валутен резерв на щатите, това е толкова революционно действие, че нещо малко ми се струва в сферата на фантазиите. Пък и да не забравяме, че личността и позицията на президент на Съединените щати, да не навлизаме в сферата на конспирациите, но не всички решения ги взема той. Така че едва ли някой ще му позволи да се развихри до такава степен, че да въведе всички тези обещания, но все пак той каза на Геснер, досегашния шеф на тяхната комисия финансов надзор, че трябва да си ходи. И Геснер каза, че ще си подаде молбата в момента, в който му изтече мандат или нещо от това. Дори Тръмп посочи неговия наследник в лицето на Хауърд Лутник, който ще бъде следващия. При Тръмп, както винаги, приказките изпреварват с няколко светлинни години действията. Той вече уволни шефа на СЕК без да има право да го уволнява. Вече назначи следващия без да има право да го назначава, както и да. Интересен момент от тази предизборна кампания, разбира се, говорим тук за щабът на Доналд Тръмп, че няколко пъти чувахме от лица, свързани с кампанията, биткоин на $100,000, ако Тръмп бъде избран, биткоин на $150,000 до края на годината, ако Тръмп спечели изборите. Как изглежда вече, може би, втората част на тази прогноза, тъй като вече виждаме, че първата е опасно близко да се сбъдне в следващите часове и може би дни? Абсолютно реалистично изглежда. На фона на масовата психоза, защото за мен това си е точно това в момента, масова психоза, което за тези, които сме поживели малко по-дълго и сме били на пазарите доста дълго, си спомняме прекрасно 2000-та година и изпукването на балона, наречен .com. Някои го помнят, младите 20 предимните сегашни трейдери и инвеститори в тая валута, в масата си, те са
над 90% на възраст, която не си спомня спукването на балона на Дотком, с което аз не искам да бъда песимист, с което не отричам нищо, само съм внимателен. И ако мога да дам някаква препоръка, това е към внимателност. Аз и не искам да давам никакви препоръки, тъй като в края на краищата доста хора спечелиха пари от това. Като цени, как няма да стигне 150 хиляди, след като точно преди 15 минути по един от световните финансови канали в света се появи отново този господин Новоградц, който предполагам, че всички са по-запознатите с крипто са го следят. И той отново каза 150 хиляди до края на декември месец. Една такава огромна медия световна, като излезе един такъв милиардер, който казва, че 80-90% от неговите активи са в криптовалути и каже за втори или за трети път 150 хиляди и то става чудо. Става фомо ефекта. Всеки купува, за да не изтърве. И аз искам съседа спечели. И както той ще спечели, пък аз няма да спечеля. Позволете ми обаче да направя една аналогия с книгата Малкия принц. Сигурен съм, че нашите зрители я познават доста добре. И за този крал, който живее на една планета и той премесва стола си така, че да заповяда на Слънцето да изгрява и мести стола си в такова положение, в което тъкмо Слънцето изгрява. Не е ли това всъщност нещо, което се случи с биткоин? Имахме халвинг по-рано. Знам, че след халвинг цената расте и може би всички тези прогнози всъщност бяха едно доста планирано оповестяване на изгряването на Слънцето. Това е едно много добро сравнение, само че аз не искам да потвърдя твоето мнение, защото не искам да ме мрази 2/3 от света. Може и да не е така. Може и да не е така, защото ако в крайна сметка, ако криптовалути се превърнат в разплащателна система и ние утре си купуваме хляб с биткоин или с етериум, ако мога да си изпратя, ако мога да си купя една чанта Луи Витон с крипто за 3 пъти по-кратък срок, отколкото ако ги преведа през банки, бъдещето на криптовалутите е светло. Само че това, което мен винаги ме е занимавало мозъка ми, как настоящите банки ще го позволят това нещо, но това е тема на друг въпрос. Така че никой не може да каже. В момента истината е, че трейдерите очакват 150 хиляди до края на годината и оттам нататък очакват много повече. Там вече спекулациите са... Неведнъж в студиото на Евронюс България сме говорили за корелация между рискови активи като крипто и, разбира се, технологичните компании от NASDAQ. Можем ли да очакваме и подобни движения там, макар че видяхме връх на NASDAQ също през тази година? Ще продължава ли и там растежа? Значи има пряка връзка между NASDAQ, защото той в себе си съдържа всички технологични компании, а криптото все пак е технология. Но в момента заради FOMO ефекта, страх да не бъде изтървана печалбата, най-простичко казано на български език, за широката публика. Заради този FOMO ефект, растежа на криптовалути в проценти изпреварва този на NASDAQ. Но истината е, че NASDAQ и той продължава да расте, така че специално аз имам позиции в някои от основните и в NASDAQ, самия индекс. Nvidia, например, въпреки че снощи пазара не изиграва добрата новина. Но истината е, че в момента криптовалути изпреварват в проценти и в пъти покачването на NASDAQ. Без да правим препоръка за експозиция към криптовалути, кой може би в момента е най-добрият начин? Видяхме борсово търгуване ETF през тази година, виждаме и други инструменти. Има една компания, ние сме говорили с вас в предварителния разговор, MicroStrategy, която има доста интересен подход и дълго време беше един от малкото начини за инвестиции и за експозиция към биткоин. Така че един инвеститор в момента как трябва да подходи, ако иска да има експозиция към тези активи? В никой случай да не ги купува на тавана, както ние се изразяваме. Тоест, както в момента имаше много силно изразено, точно преди 10-15 минути, сега ще го покаже Димитър,
ето, примерно, това се случи точно преди 10-15 минути, ново покачване, 97 и 600, това стана за последните 30-40 минути. Темата каква беше? Темата беше кога и как всъщност трябва да се направи експозиция към биткоин. Кои инструменти? Да, за мисълта ми, никога не трябва да се купува на тавана. Тоест, това за нас в момента е тавана. Тъй като в момента, ако се купи някакво количество биткоини, каквото и да е, риска се покачва неимоверно, защото шанса да падне след малко е много по-голям. Опитвам се да се изразя максимално простичко. Тоест, ние изчакваме някаква корекция от порядъка на, примерно, както е било това покачване в този момент. Ние сме изчакали цената. Тук цената се е качила от 77 до 89. Ние сме изчакали да падне и тогава сме купили. Тоест, ние купуваме на възможно най-ниска цена. Ако говорим, конкретният пример е за биткоин. Иначе, ако говорим за отделни инструменти, специално аз максимално избягвам криптовалути, които не познавам. Криптовалути, които не съм чувал или има откъслечна статия еди къде си. Повечето хора, следващи FOMO ефекта, на практика правят точно това. Те се хвърлят на всичко, натискат копчето, купуват тая малки, големи, всичко. Моя препоръка, ако не трябва да давам препоръки, но аз избягвам да купувам такива, които не познавам. Специално аз имам покупки на най-основните. Биткоин много малко, защото той ми е малко тромав, реагира малко по-бавно от останалите. Той много дълго време беше в консолидация. Това са 2 седмици на консолидация. Имам Ethereum, Dogecoin, друго какво? Тези най-основните, най-известни и най-популярни 5-6 криптовалути. Тук слагаме точка на нашия разговор с благодарност както и за препоръките, така и за страхотният анализ. Надявам се заедно, че ще продължим да следим темите както с дигиталните активи, така и с пазарите и с представянето на някои от индексите там. Пред нас беше Бисер Варчев, а вие останете в програмата на Евронюс България.